Колко си голям, Стояне? Извинявай, че питам. Според личната ми карта на 22 години. Какво учиш, Стояне? Извън образователната система съм от 3 години. А какво си учил допреди да си бъдеш в системата? В момент да се сета специалността библиотечно-информационни науки. То много хубаво това нещо. Прекрасно. Ама някой работиш сега в библиотека или не? В библиотека не, в един цех за обработка на метал. Прекрасно. Добре, Миличък. И аз се сети за нещо от твоето детство. Какво ще кажеш да поздравиш всички присъстващи? Стояне, слушам те. Сещаш ли за нещо? По-добре да не цитирам Мишо Шамар. Добре, не дей. Какво? Може ли спееш песен или просто пожелай на всички присъстващи нещо? По-добре да пожелая на всички тук. Може ли спеем дует? Не, предлагам все пак в името на това колко млада е аудиторията ни, да пожелаем просто весела Коледа. Чакай само, господина. Даш да поеда да си жив и здраве ти една мандарина. Госпожица, вие ще кажете нещо? Не. Само ако се сещате. Айде сериозно, моля ви. Искам само да пожелая на всички най-вече здраве, защото ако имате здраве, всичко останало ще се уреди криво. Благодаря ти, чудесно пожелание, госпожице. И без това няма да пораснете никога, за това изкарайте възможно най-много време малки. Що да не пораснат? Много е хубаво. Заповядай ни бомбонки на тебе, да си жива и здрава. Часът е 5:05. Значи, утре в 11 часа отново съм тук. Който иска да дойде, отново ще пее група след ще пее песни.